Ден 2, час 9. Обикалям България с мотор. В момента съм в Триградското ждрево, посока Триград. Това е едно феноменално място, изкусително, просто се чувстваш малък и нищожен на фона на ждрелото, което виси над теб. Уникално място. Тогава на такива места забелязваш, че не си толкова голям, колкото си мислиш. Следващото видео ще бъде от село Триград. Така че останете с мен, гледайте, коментирайте, харесвайте. Благодаря.